Много хубав обект, целият един обрасъл такъв. Е това момиче тук свири на една флейта, стана страхотно. Влязаха вътре, Овчаров, това беше втората отроба, за която говори на Приморско, някои от вас са гледали. Тя всъщност не е отроба, а е Слънчева пещера, защото слънцето влиза вътре. Ето тук хората вътре се спускат. И ето тук този процент и тази конфигурация дава възможност. Вижте лъча колко е точен. Значи, тук само да драснеш някакви белези, които вече вътре-вътре има ерозията на 3-4 хиляди години, ако е примерно до 1 см, то е изчезнало. И можеш точно да кажеш днес какъв ден и така нататък. Ето тук пък е дявола настрани. Може би тук нещо са наблюдали. Това е човека, който... ще дойде, няма как да не дойде. Ето тук виждате откъде слънце, откъде отиде. Много хубаво място. Тоест има такива места навсякъде, в смисъл на много места. Стига човек да желая да изучава и да води децата, но няма проблем. Това е един друг обект, малко на юг от България, 2-3 км. Село Котани, което е и тук горе по хребета върви българо-гръцката граница. Сега ще поговорим малко за скалните болници. Или поне до толкова, доколкото ние разбираме, аз самия от медицина много малко разбирам, но ще се намерят хора, които ще ги разтълкуват добре. Това е един извор, виждате каптажа. Водата много вероятно е някаква лечебна. Тук това е едно подобно на параклис, дето колят животни на пролет, има такъв ченгел за... Защото имало вода, има и такова, място е свещено. Явно традицията е жива и сега. Да, за курба. И това е първият балансиран камък, сериозен, който видяхме. Ето го отблизо. Значи това какво е път метър. Тук горе е може би 7-8 метър диаметър. Колка. Камъка е бил е така объл. До тук е така. И всичко това е издявано, това е издявано, личи си, за да застане като балансиран камък, да има такъв страшен, като го приближиш, психологически ефект, който е виртуално, може би, с водата или по някакъв друг комплекс от фактори е имал лечебно въздействие върху, примерно, психичната устойчивост на някакви дечица там или някакви, не знам какви. Ето един друг камък, значи това са момиените скали, под тях, това е в Грюцко вече, под тях е ония камък, а този е тук, този е даже още по-тясно направен, значи от такава форма. А где е Грюцко? Не, това е българско, ама са ходи доста. Доста час и половина. Е, тук долу е пътя за Кушла. Е, така. Граничният пункт нататък ли е някакво? Граничният пункт е тук отзад чак. Е, така е граница. Така. Тук мога да се отиде, даже на този пълни пътя. Ето, вижте колко е дявол. Сега, може би хванахме, почуквали сме малко тук таме. Дява се, докато почне скалата да звънти, т.е. когато се напрегне, защото колкото повече го стесняваш, тя става по-напрегната от самата, примерно, напрежението. И спира, като почва от някоя друга страна, от която не звънти. Този е надължно издяване, така? По-скоро е дълъг, отколкото е широк. Така, тук е един друг обект, който крие много тайни. Не знае, да, ще стане дума за него, нещо са разбъркали. Тук е едно друго, друг балансиран камък, който е бил така. От тази страна даже може и да не е било. Това е някаква пробиралка, да. Ето ги братята, това стана известно, дали не беше и тая пролет. Съвсем скоро беше. Два огромни камъка, един до друг, изправени. Единият
виждате колко тясно долу са такова. И седи така хиляди години, не знаем защо. Сега един вика там да се улавят някакви космически енергии, друг вика да там като са напъкаш по средата, наистина е малко страшно, защото това ти е догоре. Те първо има да са, те са го кръстили местните братята, аз го кръстих кондензатора, не ми се караха мисъл, обаче на мен аз като трони, това не е такова. Кондензатор не е някаква случайна дума и тя има древен смисъл. Взема енергия от отгоре, кондензирана. Значи, групата, която ходим сме средно 15-20 души. Инженерите сме два-три. Повечето са разни сензитиви и разни такива. Кеф ми е да ги слушам хипотезите, защото не знаеш от коя ще излезе. Ще излезе истината. Ще идем на друг обект, някой ще ми повтори същата приказка и тя от субективна става обективна истина вече, нали? И така нататък. Къде беше процент? На Прозорец. Прозорец, тук? Да, бе. Май, ходене, някъде към 2 часа нагоре. Ето вижте колко е тесен правил. Тук има някакъв знак, който като кръст. Ето тук сочи това нещо на изток. Това е някъде близо до вече до над прохода там. Прохода е отдолу. Тук е пътя и пътя минава половината зад него, другия път. Не е ли това към свежа мезо? Не е свежа мезо. Да, към кръвътри. Аз тук нямам някакви съмнения, че ако ние не идем Христо Ангел ви ще идат и ще видят тук отгоре, може да бъдат Христо Ангел. Това е там, към пътя върху е. Да. Ще го видим на картата. Е, колко интересно. Ето, вижте, колко интересно. Сега, не са само тези двата камъка. Значи, е, тук е подравнено. Тези камъни не са си оригинално така. Поне за това съм сигурен. Тук е подравнено и се изправили. Не, пък е бил цял камък, се е раздал. Не, не може да го разделя. Гледам толкова камъни, значи тук е било нещо. Не може да го изгледеш така. Собствено, като фабрийското. То пожелавам ви, идете, вижте, чудо е, чудо. Няма такъв. А, имаше някъде, гледай. То дори окото от светилище близо ли това? А? Дори окото от светилище до стелата. Някъде по средата между розовите стела. Сега, много срещу пътя за стелата, на другия кол. Както е, верето от другата страна. Да. Виждал съм такива камъни някъде в Тибет. Само, че не толкова финни, по-плътнички, значи не е така, както ние му казваме, двоен балансиран камък. И целите са с парцалчета. Вие сте виждали там да, как вързват ини въженца, ини парцалчета. Да. Целите са в парцалчета. Значи и там е жива традицията за тях. Значи те са наши хора, някакви там прабългари такива. Някакво старо племе отишло до там, след това се върнало тук. Ще се намери и обичая, и защо са, и какво са. Просто трябва точните хора да се разровят в митологията, в приказките, за горната, долната земя, за, значи, там, за вегоелени, за козли. Мъж и жена. Мъже е по-висок, жената е с полана долу. Тези, които са в Тибет, определено един го водят женски, но не имаш. Търсете, мислете, песни, приказки, легенди, обичаи, ритуали, кой ще пасне на тази работа? И казвайте, веднага проверявам. Ето тук петното си кръсти. Още по-добре. Така. И тук е държава. От балансираните камъни отиваме към провиралките. Ама той и това е балансиран. Камък тече. Сега, тук ни заведе това, че този балансиран камък, наши хора ходиха, е подпрян на скалата. Виждате ли? Да. Щом е подпрян, значи вече е дисбалансиран.
Бутнат е, сега колко е бутнат, как е бутнат, не е важно, но отидахме да видим, защото тук се вижда как е наклонен. Виждате ли? Той е бил стъпил. Ето ги двете основи. Ето, между този камък и този горния, преди да бъде изгяван от двете страни, има такава кварцова твърда повърхност, една като стъкло. Това е, дето е текал там едно време разтвора, е отложил между горната. Всичко това е дяволното, иначе е било е така. Равно е било, е било легнало. Благодарение на това, че е килнат, ние мога да проследим как я направим. Защото иначе мога само да гадаем. Обаче, като се виждат двете пети, ъгъла, тя по-нататък, като се му направят едно сканиране, ще докаже, че центъра на тежестта е точно перпендикулярно над двете опори. Т.е. когато е бил прав, той сам е седял. Не е случайно. Нататък има си методи. Ето тук ви се вижда много добре. Той сега е, ето тук мери на градусите на наклона. Хората сега е действаща провиралка за раждане. Ето тук се вижда другия тип скала, която е била ето тук по средата. Между горните и долу. Тя е много твърда. Някой обаче си има здравство вече името. И това е голям комплекс, оказва, Лилия се казва, много е близо до Хюстендил. Тук за нашата смет, долу горе оселихме там пролетта. Абе, на Завес и на Изгрев става като едно голямо реално кино от сорта на тези аватарици. Амаристерско. Значи един лъч, ние го гледаме тук, как стигна до тук и го дегнем да иди нататък. И то в един момент е това лице изплува. Като все едно стар филм, такъв, как се казаха те, 3D-то, холограма. Холограма и девойките пощуряха просто да го целуват, да му се покланят. Еми има случайности, но много случайности се събраха тук. Значи, нищо чудно това да е един образ, нали, казва се така в легендата. Отиваш на оно място, дето там, нали, камъкът бил подпрян. Примерно говоря. Да. На пролет, когато луната изгрее там трети път в годината, такива. И чакаш слънцето да се покаже, ще те погледне еди кой си. Тая легенда като нищо ще я открием, коя е, нали? Ако внимателно там четем между редовете. Тук пък се е някакъв такъв човек, вижте, и той така даже малко мина от тук до тук някъде, като такова. Да. И тук ние сега продължаваме гаданието, защото има разни други форми. Имайте предвид, че сме открили 3-4 неща, те сигурно са стотици. Така че повечето са въпросите, отколкото са отговорите ни за сега. Ето тук друго. Значи има много места. Едно време бойната и физическа подготовка е била такава силно застъпена сега. И младите момчета трябва да си заслужат там меч, шлем, нали, обувки, бутуши. И е тази скала, заради той отидахме там. Тя е идеалната, виждате тук как е скусено да може човека, който е достатъчно сръчен, е това така да го обиколи. И тук има някаква подобна форма, но вижда се, че тук е подсечено от двете страни, даже има друга снимка. Ето виждате. Същата скала. Как е драсната, даже това е по обработка. Тоест... И пак има кръс, като че ли? А? Под главата нещо, като кръс или има пак? Такива имаме си специалисти по образи. Между другото един колега много сериозни изложби и книги прави. Намира красиви образи, Николай Нинов се казва, в скалите. И ги публикува като
изкуство, древно изкуство. Не си играй да ги тълкува кът нас, защо е направено, как е направено, как е работило и така нататък. Сега имаме едно малко общ поглед на нещата, видяхте тук някои основни форми. Значи, може би съм говорил, но пак ще се повторя. Тук е било ледникова епоха до 7-8 хилядолетия преди нова ера. Почва да са топи леда, морето влиза тук, големия потоп, Средиземно море, нивото се качва и те острови се разделят. Тук било заедно, било Средиземно море на две половини. Продължава още да се топи, пробива се Босфора, морето се покачва с 70-80 метра. В този момент тук е това население, Четал, Хилюпи, надолу, които подтачат биковите, тръгват насам, минават тук през Босфора и през Дарданелите, евентуално те идват тук насам, другите тук строят Бегликташ и разни други места, наши известни, такива всяко отгледахме. Пресичате тук, е тук на най-тясното място, не, това не е вярно. Тук на най-тясното място идват на Сицилия, идват на Малта, от тук идват на Сардиния и насам. По-късно отиват нагоре. Вече виждате 4000 години, тук е 6500. Нагоре е много студено. Тук леда бавно се отива нагоре. И построяват това на Сардиния. Същото такова нещо, доста хора съм закарал на Троя, много добре си спомнят. Ето тук теглят големия кон. Тази конфигурация на Троя е каменна, а от тук нагоре всичко е кирпич и така са открили тухлите, като опожаряват кирпича на Троя и камъните от жълти стават червени и стават здрави. Така откриват примерно Троя 4, 5, 6 нагоре, след големите пожари е вече тухли, изпечени, преди това е било кирпич. Същата рана, тук е някакъв ритуал грандиозен. Трябва да има някъде и в България. В Сардиния, когато са го намерили, се е виждал само единия горе на голове, така. Всичко друго е затрупано. Припомням, половин метър на